Haydi. Ha. Haydi. Bakın. Bakın istiyor mu? İstiyor mu? Alın işte. Прошел там. Яго, брато. Яго, брато. Това съм аз. А това съм паяс. Това е брато. Това съм аз, а това е он. Да. Ние сме ние. Тук сме. Сед туражо. Сед туражо. Магазина. Айде, прешел там. Садиш. Да. Садиш. Това сме снимачите на клиповите от Яси Брато. Яси Брато, мора да ме следете, Яси Брато, гледайте, лайк, субскрайб, сите таму, сите, братчина, сестрички, сите, лайк, субскрайб, мора да има, айде! Мора да има, айде! Огачите мора да надигнем, е така, я, газ! Сед туражи, сед туражи! Айде! Идемо! Слушате ли звуко, слушате ли? Сед туражи, сед туражи! Идемо така, да на тъм. Ein Schaut in der Natur, ein Lothar Spiel und muss dann 1000 Jahre, ich spreche sie Deutsch. Полenko der Krivienta, полenko idem u bašacite. До вечер ще излезат много здрави клипове. Ще има тежки клипове до вечер, мора да гледате. Ей, ало, свестеници, аз си брато. Лайк, субскрайб, аз забегу. Да. И да ви кажем едни вицове. Сънувала некоя жена голем кур, кога се разбудила краставици. Ей, така! Това е тази здрав пис на прочина Валенчина. Да. Иде му ниш. Вика, брегалницо, брегалницо, реко, плавна ден е ноче, носиш главна. Бензин. Бензин. Прежалтабло, прежалтабло. Прежалтабло. И диджей кучешки бръкчета. Лази буднарци. Десен, десен, десен. Лев жмигуц. Идем на тесно. Драга Кевина. И толкова завръжва клипнажата за тази ден. После продължа.